Другата седмица сме на кръщение на бебе Дани на 1 декември. И тъй като след раждането на мен някои от нещата не ми стават, отиваме на шопинг, за да си купим по нещо, което да можем да облечем другата седмица. На следващия ден след кръщението сме на коледна фотосесия и ако успеем да си намерим еднакви свичери с Димитър, които да облечем, ще бъде идеално, така че също за това ще разглеждаме. Стягаме бебе Зара и сме готови да потегляме. Тачи прави муцунки на бебе Зара, на която вече и се спи, затова е лапнала биберонката. Колко сладко! Санчо! Санчо! Ето тук имам снимка с коремчето. Бебко! Мамо, побърка ли се в тази лудница? О, някой пак му се спинка. Падна в ужас. Направо се окъсняхме. Сега ще ви покажа какво купих за кръщението за себе си и какво купих отделно на малката. Малката спа почти през цялото време, на нея ѝ харесва да се вози. Дори се наложи по принцип нея да събуждам, за да се храни, но тъй като спа твърде дълго време, щеше да пропусне едно ядене, затова реших да я събудя. Прекарахме деня много добре, беше изключително фрашкано навсякъде, имаше страшно много хора, много трудно се намираха места за паркиране, може би заради черния петък. Беше страшно голяма лудница, ходихме на новия мол в Пловдив, Плаза, който за съжаление обаче не беше изцяло готов, все още миришеше на боя, повечето от магазините не бяха отворени. За днес плана е, след като нахраня малката, да отидем да си купим коледна украса и елха, тъй като нашата елха от миналата година е счупена и ще я изхвърлим. Затова ще си купим нова, както и малко нови коледни играчки. Знаете, че всяка година е хубаво да се слага поне една нова коледна играчка на елхата. Също така, след това, след като си напазарим коледната украса, ще ходим на гости на бабата на Зара, където ще обядваме, ще постоим да се видим. След това се прибираме, за да украсим.
някой вече е буден. Мечо! Кой се е събудил, мамо? О, душичка малка. О, дай една прозявка. 48, 38, 40 и колко? 6. Нали така? 46 места. Разместихме елхата. Много е красиво. Ние сме готови за Коледа. Уху.